Първа загуба за Родопа от началото на сезона. Загубихме от Атлетик Куклен с 2-1. Традиционно търсим старши треньор на тима за коментар за срещата и неговото впечатление от играта на момчетата. Първо да поздравиме домакините. Може би бяха по-точни, по-ефективни, може би търсиха повече победата от нас. Ние влезнахме добре в матча. Имаме 3 положения до 15-та минута. Теодор Стефанов има чисто положение с глава още в 7-та минута. Мисля, че точно това ни повлия лоша шега, тъй като според мен футболистите помислиха, че с тези 3 положения че ще стане лесно. Че лесно стигаме до вратата и като че ли една идея се отпуснахме. Не продължихме добре в матча, не играхме добре, бяхме далеч от себе си, далеч от предишните игри, които правихме, които бяха много посилни, много по-категорични на противника. Отпуснахме се, противника от едно центриране ни вкара гол, Драмалиев изпусна човека от нулев ъгъл с глава, вратарска грешка, гол. След това от фаул изпуснахме човека 2-0. Второто полувреме се опитахме да влеземе в матча, направих няколко промени, едната от тях доведе до гол. Дания Стефанов, дебют, направи момчето, вкара гол, хубав гол. Почнахме да играме по-добре, имаме положение, имаме града с Белюков. Противника също има своите положения, стана много отворен матч, много хубав матч стана второто полувреме. Но може би аз го давам на доза подценяване след 15 минути от нашия отбор. Благодаря ви. Yes.